Здравейте! Днес отиваме на приключение в планина Белашица. Ще видим красивия връх Конгур и ще полетим. Ела Мац? Мац? Ето го красивия Петрич. И ето, че пристигнахме на разклона. Това е разклона между хижа Конгур и хижа Белашица. Ние сме за нагоре към хижа Конгур. И ето, че стигнахме до друг разклон. Тук обаче хубавото е, че няма как да се объркате. Двата пътя водят към хижа Конгур. Отдясно е вилната зона, а отляво се стига направо към хижата. Левия път ми се струва по-пряк на мен и по-хубав. Разбира се, трябва ви джип задължително. И така, продължаваме нагоре. Абе, не е толкова лошо, като за джип е окей. Мирише на горски въздух. Ако търсите рецепта как да сте щастливи, ето това е тя. Хайде, продължаваме. Ето, че стигнахме още по-нависоко. Ето, че стигнахме. Еха, определено се е променил. Пристигнахме на първата ни спирка. Те деца ме пръскат с пистолетчета. Планинска водичка. Добре, напълнихме вода и след малко продължаваме към върха. Тук на тая хижа ми е минало от детството. Безброй пъти са ни ме карали като малък да идвам тук. Оха! И ми е просто едно от любимите места. Тренировка на чист въздух. Айде, потегляме. Ей, красавице! Тук пътя не е шега. Трябва да се кара внимателно. Минахме по-тежката част и сега продължаваме. Не знам още колко имам, но със сигурност не е малко път. Много е готино тук.
Има участъци, където трябва да се внимава като се минава, но остри камъчета, които могат да изпукат гумата. Обаче това е част от приключението. Айде, продължаваме нагоре. Как е възможно? Как е възможно? Това е сигурно пернишки голф. Гледай, човек, как тази кола се е качила до тук въобще? Аз съм с джип и се плаша. Добре. Почнахме да хващаме гръцко радио. Окей, почти стигнахме. Опа! Няма нищо по-красиво от българското. Юху! Ева, братле. С моя другар. Добре, потегляме на върха. Добър ден! Добре, вече минахме 10% от пътя. Става още малко. Ето толкова.
Той бил тегъл с тази раница. Мамка му. Все се питам, като станат подобни ситуации, се спогаждам все на такива истории. Той е готино. Не знам колко си струва. Къде минава пътя? Ето и перките в Гърция. Почти стигнахме. Почти стигнахме. Хайде! Пристигнахме. Отдавна не си бях причинявал такъв мазохизъм. Особено с тази чанта. И сега, драги зрители, се връщам на мисълта долу, когато се качвах с колата пред онази цветната табела, на която имаше различни табелки, по-малки, на които пише: обичай, радвай се, мечтай. Това е живота. Минава като миг. Днес си млад, утре си стар. Трябва да се разхождаш, да разглеждаш навсякъде. И така, да извлечеш есенцията от живота. Уау! Як ти какво се случи тук-що? Пропелера ми отлетя. Уау! Хайде сега да полетим в този малък красавец. Днешният епизод свършва тук. Благодаря ви, че ме последвахте. А сега за мен остава по-трудната част да се прибера вкъщи. Не забравяйте да харесате, да коментирате, да сложите сърце, споделите. Хубаво. Айде, до следващия път.